Здравейте! Днес ще се потопим в един от най-обичаните български разкази «Ветрената мелница» на Елин Пелин. Защото зад тази, на пръв поглед, проста селска история се крие един изключително дълбок сблъсък на идеи. Един сблъсък, който всъщност променя всичко. И веднага изниква един основен въпрос, който ще ни води. Защо една история, която разказва за тежък труд, за борба с природата, не завършва с пускането на мелницата, а с танц и сватба? Странно е, нали? Това е загадката, която ще се опитаме да разплетем заедно. И така, нека започнем от начало. От кризата. Разказът ни хвърля директно в едно село, което е буквално на колене, парализирано от жестока суша. Водата я няма, а с нея си отива и надеждата. Тук вече не говорим просто за проблем, а за оцеляване, за ситуация на живот и смърт. И тук, вижте, още в самото начало получаваме първия ключ. Авторът не казва просто «имаше суша». Не, той използва нещо много по-силно, нарича я триглава ламя. Това веднага променя всичко. Това вече не е просто природно бедствие. Това е битка с чудовище, епична битка с злото. Конфликтът веднага е издигнат на едно съвсем друго символично ниво. И съвсем естествено, тази криза веднага разделя хората. От едната страна е мнозинството. Какво правят те? Ами това, което винаги се е правило. Молят се, отчаиват се, следват старите ритуали. Но от другата страна са нашите герои – Лазар и дядо Корчан. Те просто отказват да се примирят. Те казват «не, няма да чакаме» и започват да търсят активно решение, колкото и нестандартно да е то. И тук идва това, което всички останали наричат лудостта. Какво е това тяхно нестандартно решение? Ами нещо, което в очите на цялото село изглежда като пълна безсмислица. Да си построят ветрена мелница? Сега, нека спрем за момент и си го представим. Ветрена мелница в този край. Това е все едно днес някой да каже, че ще построи космически кораб на Мегдана. За тези хора мелниците са нещо от приказките, нещо почти митично. Те не просто строят сграда, те се опитват да сътворят нещо, което буквално не съществува в техния свят. Това не е просто труд, а акт на чисто съзидание. А ето и един абсолютно гениален детайл. Обръщали ли сте внимание на заглавието? Не е вятрена, а ветрена мелница. Звучи почти същото, но всъщност разликата е огромна. Вятрена е техническа дума, но ветрена, ветрена работа. Това е нещо несериозно, лекомислено, вятреничево, нали? Ето това е отношението на селото. За тях това е една празна, луда идея. И най-хубавото е, че те самите го знаят. Дори строителите го осъзнават. Дядо Корчан не се сърди, не спори. Той просто си припява тази песничка, сякаш се шегува себе си. Това е невероятна самоирония. Все едно казва, да, знам, че съм дърто магаре и правя глупости, ама ще ги направя. И ето тук, в този момент, става кристално ясно. Истинската битка всъщност не е с ламята суша. Не, истинският сблъсък е вътре, между самите хора. Сблъсък на два начина на мислене, на две философии за живота. Нека ги видим тези два модела един до друг. От една страна – селото. Техният модел е прави това, което винаги се е правило. Не рискувай. И това работи, докато всичко е наред. Но дойде ли криза, всичко спира, настъпва парализа. От другата страна са героите. Техният модел е търси, създавай, предизвиквай съдбата. И точно този дух, който поема рискове, всъщност бута живота напред, когато стане наистина трудно. Добре, и за да разберем какво точно се случва на финала, ни трябва една специална дума. Едно понятие от древните гърци – агон. Това не е просто състезание, в което има победител и загубил. Не, агонът е нещо много по-дълбоко. Това е ритуална, символична битка с самата съдба. Целта не е да победиш другия, а да докажеш, че си достоен. Достоен да живееш. Това е празник на живота срещу смъртта. И сега, с тази идея за агона в главата, да се върнем на финала. Защото там се случва нещо много странно. Изведнъж забравяме за мелницата и фокусът се измества към едно надиграване на хорото.
И това е големият обрат. През цялото време си мислим, че разказът е за мелницата, нали? А се оказва, че не е. Кулминацията, истинският върх на историята е танцът между Лазар и Христина. Всичко досега е било просто подготовка. Истинският тест е този танц. Въпросът е, защо обаче? Ето тук виждаме агона в най-чистия му вид. Вижте колко е умна Христина. Тя създава ситуация, в която всъщност никой не губи. Ако тя спечели танца, супер, взима жълтиците. Но, ако тя загуби, тогава печели нещо много по-голямо. Печели мъж до себе си, който вече е показал с лудостта на мелницата, че не се страхува да се изправи срещу съдбата. Точно за това накрая се казва, че няма победител и победен. Защото целта не е била победата. Целта е била ритуалът. Двама млади, смели, достойни хора се намират. И какво правят те? Те празнуват продължението на живота, точно тогава, когато смъртта, в лицето на сушата, ги е заобиколила от всякъде. Добре де, какво става с мелницата? Нали за нея говорихме досега? Ами, нищо. Тя си остава там на хълма един изоставен скелет. Защо? Защото, както се оказва, нейната работа никога не е била да мели жито. И така, тази мелница се превръща в един много сложен символ. За селяните тя е просто паметник на една глупост. В народните вярвания сигурно е някакво страшно самодивско място. За Лазар обаче тя е била арената, на която е доказал себе си. А за нас, които четем разказа, за нас тя е паметник. Паметник на човешкия дух, който никога не се предава. И с това се връщаме на въпроса от самото начало. Защо разказ за труд завършва със сватба? Ами ето защо. Защото целта на ветрената мелница не е била да произвежда брашно. Целта е била самият акт на съзидание, подвигът. Да се покаже, че дори когато всичко изглежда изгубено, най-мощният отговор, който имаме, е да създаваме, да се борим и да празнуваме живота. И накрая разказът ни остава да мислим върху един вечен въпрос, който важи и днес. Какво е по-ценно, за да продължим напред? Да се придържаме към сигурното, към старата, изпитана мъдрост, или понякога да рискуваме всичко заради едно такова ветрено начинание, което обаче е пълно с дързост и с живот?